И здравейте хора, аз съм Крис и днес ще ви покажа как ще можете да играете Minecraft без Bedwars на телефон. Така, първо ще натиснете на Google и ще потърсите ето това. После отивате на първия линк, скролвате малко надолу, докато ви изпише Play Now. Ето го тук. Играйте сега. Сега ви зарежда. Само малко време отнема това. И тук като ви зареди, ето тук ще натиснете Launch, ето това, което завършва на X. И хора, не се бойте, това не е вирус, това е един начин как можете да играете Bedwars и много други неща. Така, ето сега тук ви зарежда Майнкрафта, където има един сервер и сега ще ви го покажа. Ето тук си ги избирате. Значи, тук пишете Don, след това при Multiplayer и тук ArchMC ви пише. Натискате в сервера, ето тук идвате на клавиатура и тук пишете една секунда. Регистър. Пишете регистър, после натискате ето така и тук си пишете една парола. Примерно аз си пиша 1, 2, 3, после затварям и натискам. И така, като си изберете паролата, ще ви проработи и ще можете да играете едно в едно, Bedwars и много други неща. Ако ви е харесало клипа, моля да ви абонирайте се за канала и харесайте клипа. А от мен, чао!